държавата е предприела и изпълнява всички необходими мерки, за да гарантира защитата на вота на гражданите. Това включва както техническата сигурност и строг контрол върху целия процес по удостоверяване на машините за гласуване. Както добре знаете, и в момента, и от началото на процеса по удостоверяване, всеки един гражданин може да заповяда и да наблюдава целият този процес по удостоверяване от залата в Министерство на електронното управление. Категорично искам да подчертая, че няма да допуснем никакви компромиси по отношение на сигурността, публичността и публичността на машинното гласуване. Другото, което направихме, различно от предишните избори, е, че актуализирахме методиката, за да включим в проверката параметризиращия софтуер, с който се с цел осигуряване на по-голяма сигурност при съответното удостоверяване. Параметризиращия софтуер е този, който конфигурира машините по отношение на кандидат, депутатските листи, преференциите за всеки секционен избирател, за всяка секционна избирателна комисия. Такава проверка досега не е правена. Имам уверението на екипите, които работят в Министерство на електронното управление, БИС и БИМ, че процесът по удостоверяване върви по план и в петък се очаква да приключи. От вчера има решение на Централната избирателна комисия, която в петък от 11 часа е планирала да започне процедура по довереното изграждане. Довереното изграждане, както добре знаете, е процесът, в който се изгражда изпълнимия код, достатъчно защитен, за което каня медиите да присъстват на цялото събитие. Разбира се, това ще бъде извършено в контролирана среда, но съответно и публично, за да може цялото общество да е наясно, че машините като такива не могат да бъдат манипулирани, чрез тях не може да се манипулира вота на гражданите.